Здравейте от мен, Златина Иванова и българската модна телевизия Code Fashion TV. Красотата ще спаси света. Затова и днес сме на едно красиво събитие. Хотел Маринела открива врати, нов салон за красота. V&A Glamour Beauty. Гледайте откриването и коктейла по този случай. Вие гледате Code Fashion. Вероника Стефанова е до мен домакин на красивото събитие днес. Здравей, Рони! Поздравления за откриването на още един салон за красота. Кажи ми, как се чувстваш? Развълнувана ли си? Здравей! Много благодаря, че уважихте нашата покана. Да, много съм развълнувана. С нетърпение очаквам всички гости. Щастлива съм, че успяхме да подготвим всичко с екипа. Имаме специална програма и искам да благодаря на всички хора, които ни подкрепяха, на всички наши клиентки, на семейството ми, за търпението, на мъжа ми, за подкрепата, на всички, които са до мен и на екипа за това, че заедно градим и растем. Янис Атанасов е до мен, който и днес специално се погрижи за визията на Вероника Стефанова. Здравей, поздравления за откриването на вашия нов салон. Как се чувстваш? Аз съм Янис Атанасов, работя от 6 години като цяло. 2 години съм в салона V&A Glamour. За мен е важно всяка една клиентка, която е при мен и седне на моя стол, тя да е с перфектна прическа и винаги да е доволна. Днес сме се събрали да отпразнуваме откриването на новия салон в Маринела. Заповядайте, за да се поглезите и да се почувствате в добри ръце. Благодаря ти много, желаем успех. Мерси много. До мен е Ради Лазарова. Здравей, Ради, радвам се да те видя. Днес сме на събитие на твоя близка приятелка Вероника Стефанова. Знаем, че с нея от дълги години работите заедно и сте приятелки. Какви са твоите пожелания за нея и за целия екип? Здравейте, да, Рони е една от най-близките ми приятелки. Да, много съм щастлива от факта, че отново сме на прекрасно събитие и че имаме възможност да сме заедно. Поредното красиво събитие, на което сме заедно, и желая много успехи, много вдъхновение, доволни клиенти и клиентки и, разбира се, много любов и още успехи. Здравейте, аз съм Илия Георгиев, а вие гледате Code Fashion TV. До мен е човекът с един от най-разпознаваемите гласове в България. Здравейте, Илия Георгиев. Днес сме на откриването на най-новия салон на територията на хотел Маринела, V&A Glamour Beauty. Какви са вашите пожелания за Вероника и за екипа? Вероника ми е слабост. От доста време се познаваме с нея. Откривах друг салон нейн. Сега още веднъж благодаря за поканата, за доверието. Симпатиите са ни взаимни и иначе казвам, това е истински дворец на красотата, който ще дава възможност на всички любители, които обичат да се грижат за себе си, за визията си. Това е правилното място. Искам да ви пожелая от сърце. Тя е много борбен човек, освен че е много красива. Успех и все така да продължава, защото виждаме всички ние, че тя много добре съчетава майчинството с професията и успехите не спират при нея. Нека да продължи все така. Благодарим ви, насладете се на коктейла по случай откриването. Благодаря. До мен е Християн Гьошев, пиар и продуцент. Здравей! Днес се срещаме на откриването на салона на твоята близка приятелка Вероника Стефанова. Какви са твоите пожелания за нея и екипа й? Здравейте! Моите пожелания са този салон никога да няма празен час. Той е трети пореден за Вероника Стефанова, вече една
голяма верига. Той ще продължи да се разширява. Пожелавам едни добри хора да го посещават. Пожелавам много клиенти. Това е наистина един дворец на красотата в хотел Маринела. Са Йоан и Виктория, здравейте! Днес сме на откриването на най-новия салон на територията на хотел Маринела V&A Glamour Beauty. Поздравления, вие сте част от екипа на салона. Ще се представите ли и ще ми кажете ли коя от вас какво се занимава? Йоана Маринова съм аз, масажистка. От една година съм в този салон. Много добре. Приятно ми е да работя в този колектив. Изцяло много ми харесва работата. Обичам си работата, то даже за мен това не е работа, ами удоволствие. И на първо място не трябва човек да гледа на работа, ами да ходи с наистина много голямо удоволствие да се прекарва времето. И... Здравейте, Виктория Златева съм, козметик и аз съм от една година към екипа присъединена. Какво да кажа? Пожелавам много успехи, да, много доволни клиенти да заповядат. Имаме страхотни терапии за всеки тип кожа и много щастие и успех на нашия екип. Благодарим ви, ние също желаем успех на екипа и на салона. Още две дами, част от екипа на най-новия салон. V&A Glamour Beauty, здравейте дами. А вие с какво ще зарадвате вашите клиенти и с какво се занимавате? Здравейте, аз съм Венета и се занимавам с масажи, така че ще очаквам всеки, който има проблеми и без проблеми да дойде при мен. А какви масажи правите? По-релаксиращи или по-скоро рехабилитационни? По-скоро рехабилитационни и лечебни, което е по-интересното, като част от моя. Но и релакс, няма проблем с всички. Пълен пакет услуги. А вие? Аз съм маникюрист и педикюрист от 12 години и сега се присъединих наскоро към екипа и се надявам да се сплотим. Сега какво е най-модерно при ногтите? Какво дамите най-много обичат да си правят? Вашите наблюдения какви са? В момента като цяло е нюд, като цвят. Класиката си е класика. Да. Добре, дами. Много актуален този цвят. Чудесно, желаем ви успех. Благодарим. Благодарим. До мен са Николета и Мартина. Здравейте, дами! Ще ми разкажете ли с какво ще допринесете за красотата, която създава салон V&A Glamour? Здравейте, аз съм Николета Серафимова, кофьор съм и работя за веригата V&A Glamour още от самото и създаване. Аз съм Мартина и съм гримьор. Искам да ви кажа, че ние сме малка част от звездния екип на този прекрасен салон. Имахме честа да участваме в седмицата на модата в Милано. Работихме редом до редом с световно известни кофьори, гримьори и за нас ще бъде изключителна чест да пресъздадем абсолютно всичко, което сме научили, което сме видяли от нашите колеги, тук на нашите клиенти. Благодарим много! До мен е Десислава Павлова. Здравей, ти си част от този екип. Кажи ми, как се чувстваш днес на откриването на най-новия салон към веригата и ще ми разкажеш ли с няколко думи за себе си, за това с какво се занимаваш? Благодаря ви, здравейте на всички. Много се радвам, изключително много се вълнувам, че съм част от екипа. Още повече днес е откриването на новият салон от веригата V&A Glamour в хотел Маринела. Заповядайте, тук нашият екип от професионалисти ще се погрижи за вашата неотразима визия. Аз се занимавам с професията коафьор от 5 години и започнах своята кариера като имиджмейкър в Лондон за модна агенция Дама. През последните 3 години намирам поприще сред звездни топ коафьори в столицата, тук в София.
Изключително съм щастлива от познанството ми с Вероника Стефанова, мис България 2017 година, и още повече ме радва това, че спечелих нейното доверие и сега съм част от нейният екип от професионалисти. Сега ще се поговори с Мария Манолова. Здравей! Честито и на теб! Благодарим за поканата, за откриването. Ще ми разкажеш ли как попадна в този екип? Ами, в интерес на истината, беше много интересна историята. Просто аз живея наблизо до салона още от самото начало, когато от самото създаване на салона, както се казва, още от, нали, на голи стени беше, минах, просто видях салона отвън и си казах, това ще бъде салона, в който ще работи. Съответно, вече съм в този салон, много се радвам за което. Радвам се, че съм част от екипа на Вероника Стефанова, част от екипа на VNT Glamour, и се надявам все така задружни, все така напред, и само успехи, и само нагоре по стълбите са. Да вървим. А с какво точно се занимаваш? Мигостилист съм. От 4 години се занимавам с мигопластика. И съм от самото създаване на веригата салони VNT Glamour. Изработвам всякакъв вид обеми, както и мигли за сцена. Така че можете да ми се доверите. Аз ще изпълня вашето желание. До мен е Мария Ташева, част от екипа на VNT Glamour Beauty. Здравей и поздравления за откриването днес. Ще ми кажеш ли с какво се занимаваш професионално? Аз съм фризьора в салона, един от фризьорите. 3 години работя и така. Вълнуваш ли се? Какви са пожеланията към екипа, с който работиш? Желавам им да е така успешен салона като първия. Благодаря! Говори с Таня Жекова. Здравей, Таня! Здравейте. Ще ми разкажеш ли малко повече за себе си? Аз съм маникюрист от 2 години, работя за Вероника от 1. Радвам се, че откриват новия салон с нова топ-локация и пожелавам много успехи и всичко най-добро. Как се чувстваш в този колектив? Страхотно! Елизабет Станева е до мен. Здравей, Елизабет! Ще разкажеш ли на зрителите на Code Fashion с какво се занимаваш? Аз съм маникюрист, педикюрист. Това се занимавам, в тази област съм и с много други неща преди това, но главно сега се занимавам в тази сфера. А как попадна в колектива на Вероника Стефанова? Ами, с общи познати, мен ме знаят от много време, така преди това по заведенията, и така имаме много общи познати и така случайно. Какви са твоите пожелания към твоите колеги? Ами, да, много, много, много успехи. Най-сетне попаднах и на един господин в екипа на VNT Glamour Beauty, Минчо Миленкински. Здравейте! Ще ми кажете ли с какво се занимавате и как попаднахте в този колектив? Ами, попаднах случайно. От 1 година работя в салона на Вероника Стефанова. Аз съм фризьор и бербер едновременно. Какво е най-актуално в момента при прическите за дамите за 2021? Ами, леки вълнички. Класически русалки да бъдем. И русалки също, да. Добре, а вашите пожелания към Вероника и към целият екип, с който работите? Ами, пожелавам и на нея, и на целия колектив да се развива салона, да има клиенти. Ние също ви го желаем. Благодарим ви. Мерси.